Здравейте! Намираме се в детска градина Валентина Терешкова, град Батановци, община Перник. Днес слагаме началото на дейността на нашите клубове за зоряване. Не случайно избрахме вашата детска градина като едни от първите участници, които заявихте желанието си да участвате в нашите клубове за зоряване. Поднасям ви плакета за членство и бележника със словото на клубове за зоряване. Днес е и Международен ден на музиката и поезията. Нека непрестанно да ни съпътстват и да звучат в душите. На добър час! На добър час на всички!